Джове. Скъпи зрители, вие може би знаете, но сега ще попитам колегите ми. Знаете ли как изглежда традиционната кюстендилска сая? Не, няма. Майстора може би е рисувал, не знам. Да, не е. Ами, най-вероятно е рисувал майстора точно такива носи. Оказва се, че се прави с специална техника. Има жена, която е владее. И аз ви обещах, че ще се срещнем с нея. Тя е обявена от ЮНЕСКО за живо човешко наследство. А ни трябва да видим всеки момент, а може би до нея ще видим и някоя кюстендилска сая. Ани, здравей, мила! Да, най-вероятно това е. Здравейте! Да. Намираме се в Своге, високо в планината, в ателието на единствената българка, която изработва по автентичен начин кюстендилска сая, традиционна кюстендилска носия. Мадлен Божилова. Тя ще ни покаже и ще ни разкаже как се е научила на тази старинна техника и как точно се изработва тази кюстендилска сая. Само да кажа, че тя съвсем наскоро е получила приз от ЮНЕСКО «Живото човешко съкровище». Здравей, Мадлен! Виждаме те на стана. Какво правиш? Здравейте! В момента така престилка, която е за тази кюстендилска носия. Тя се изработва по старинен начин, така не на стан, и се използва ръчно предена вълна и в комбинация с истинско злато и сребро. Аз виждам, че в момента си облечена точно с тази кюстендилска носия. Можеш ли да спреш за момент да работиш, да се изправиш, да те разгледаме колко е красива тя и да ни разкажеш с какво тази носия спечели ЮНЕСКО? Тази носия е направена с всички 18 техники, които са тъкане на стан, изработване на ръчни гайтани, използва се истинско злато и сребро, тече се този шерит, който е много специфичен за кюстендилската носия, той се тече на кори и се използва истинска коприна. Тази старинна техника, колко време ти отне да я научиш и откъде тази любов към кюстендилската носия? Ти си от Своге, пък се влюбваш в кюстендилската сая. Всичко тръгна от това, че се върнах от чужбина, исках да си направя носия, но не можах да намеря кой да ми направи. Така започнах да издирвам техниките и реших аз да я направя. 5 години ми отне да издиря всичките техники, като аз съм ходила да търся стари майстори, но не ги открих. Няма вече стари майстори. Така че трябваше да седна и сама да изработя, да се досетя как се правят тези ширити гайтани. Това е един от гайтаните, които е точно тук по края, и този сребърния. Той от едната страна е сребърен и златен, а от другата страна е от нишка от памук. И защото трябва да се пести, златото и среброто е много ценно и трябва да се пести, затова от едната страна само трябва да е лицевата страна. То се заплита някакси между тези. Да, техниката е много странна. Това е едно станче, което ние направихме с съпруга ми. Трябваше да по този начин да изнамериме как се прави. ЮНЕСКО удостоява със своя приз за живото човешко съкровище. Това задължава ли те по някакъв начин? Това е голямо щастие за мен и голямо признание. То отвори много врати в България и в чужбина. И съм много щастлива, че те ме удостоиха с тази чест. Материалите, които използваш, доколкото знам, трябва да бъдат така автентични. И именно по тази причина ти започваш да отглеждаш копринени пашкули. Можеш ли да разкажеш и за тях? Преди около 3 години ми донесоха яйца от копринени пашкули. Ето тези мънички семенца. И от тях, като се хранят с черничеви листа, излизат гасенички, които след това свиват ето това пашкулче, което е тук вътре. И след това от това пашкулче излиза ето тази мъничка пеперуда, бяла, много красива.
Много интересно, наистина. Моя начин, значи аз правя носиите така, както са правени в миналото. Нищо не променям. Всички детайли са абсолютно, цветове абсолютно същи. Но единственото, което аз съм променила, е, че не убивам, това е един нов начин на издърпване на нишката от копринения пашко, не убивам самите животинки. Те си излизат като пеперуди, отиват на свобода и изтеглям нишката без да се убиват. Това е единственото ми въведение. Всичко друго е по абсолютно автентичен начин. Да. А това? Това е коприната, от която след това се изприда нишка. Кое е мекичка. Да. Много нежна и почти като паяжина, затова е толкова ценна. Прави се, гайтаниците се правят от коприна и също тези гайтани. Доколкото знам, символиката е много така богата, голяма на всяко едно нещо в тази носия. Дори цветовете, павтите, коланите. В доста стари книги се казва, че човека трябва да се облича в много красиви дрехи, защото по този начин неговия дух се извисява и започва да трепти в различни вибрации. И човек трябва да е много красив, трябва непрекъснато да се облича, по специален начин да подрежда косата си. И много странно, че се казва в тези стари книги, които са почти 900 години преди Христа намерени, че всеки един цвят на дрехата въздейства по някакъв начин на финното ни тяло. Това, което ние не виждаме. И, примерно, престилките открих, че всъщност престилките са червени и оранжев цвят, а първия и втория енергиен център са точно червени и оранжев цвят. Когато се сложи тази дреха на точно това определено място на първи и втори енергиен център, човек започва да усеща енергията си, която се изкачва нагоре и стига до главата по... така много дава радост на човека. Павтите също, заключването им тук отпред, пак има някаква символика интересна. Да, павтите са като обикновено като две пелмети, които действат на правите ни торсионни полета наляво и дясно и така защитават детеродните органи. Те са носени в миналото само от мъжете, но когато мъжете са почнали да ходят на войни, си ги оставили на жените и така са започнали жените да носят павти. Понеже заговорихме за цветовете, виждам, че там си ни приготвила някой от багрилата. Може ли да ни кажеш няколко думи за тях и да ги видим? Престилките и коланите се багрят с естествени багрила. Това, например, е багрилен брош. Той се изварява в вода и само дъждовна вода, мека. И след това се потапя вълната и се багри в червен цвят, в много красиво червено. Една от другите от моите любими багрила е смрадликата. Тя багри оранжево и кафяво. Обикновено се използва вътрешната част на колана. И тук е едно багрило много интересно, което аз правя на стойка. Се прави от мъх, който след това се слага в амоняк и така се получава тази настойка. И багри коприната в виолетово. Едно от най-сложните неща в носията е изработването на златния филигран. Нали така? Можеш ли да ни покажеш малко от начина, по който се изработва той? Да видим. Трудно ли ти беше да научиш как точно да го направиш него? Златният филигран ми отне много време, защото тази техника е много давна изчезнала и няма в България някой, който да може да прави златен филигран. Сега, когато бях в Узбекистан, се срещнах с един майстор на златен филигран. Той използва обаче друга техника, но е много мой колега, много добър приятел също. И така обменихме опит. Той също ми каза, че такъв филигран не е виждал. И се оказа, че с този български златен филигран се правят много, много дребни детайли и конец е много тънък. Това е специфичното и се влиза много в детайли в шарката. Това е този филигран и този на ръкавите. Да ни покажеш как точно става. Интересно. Обикновено плътът е опънат на рамка. И след това с иглата и конеца се прикрепва.
А самия конец, той всъщност е от тези купринените пашкули, нали така? Или не? Конец е... Значи, сармата означава, в сърцевината има копринена или памучна нишка, която е спираловидно на вид истинско сребро. И след това, това истинско сребро е топнато в златна баня, за да се получи златната сарма. Така. Прекрасно. Работиш ли в момента и върху други носии? Какво изработваш? В момента правя една ектиманска носия, която са ми дали една клиентка, която тази носия е останала от нейната прабаба. И аз трябва да направя възстановка, да изглежда абсолютно по същия начин, както е била на нейната прабаба. Да. Има ли така желаещи да научат тази техника, да го предадеш на някого? Има много хора, които искат да се обучат, хора, на които им е интересно да знаят, да научат техниките и да изработват тези носии. Може би има също и такива, които искат да направят сами своята носия. Нишката трябва да е много тънка, почти като конец за шиене на машина. Да преда ме научила моята баба. Значи ти всъщност можеш да предеш още преди да започнеш да издираш тези много малка, тези защото след това, почти на 2 годишна съм се научила да плета на една кука. След това завърших текстил при професор Петко Петков и професор Овчаров и така нещата се развиха съвсем. Съвсем случайно започнах да изработвам тази носия, всъщност. Не съм мислила, че някой ден ще ми се случи. Благодаря много, Мадлен, и продължавай да твориш и да съхраняваш традицията и всичко така българско. Благодаря за поканата. Това е изумително просто. Просто фантастично. Наистина Мадлен трябва да се справа обявен за живо човешко съкровище. Какъв труд е това нещо. И точно за това си мисля, да, че едва ли ще има много млади хора, които да се захванат с толкова тук, както казва Борис, се изисква невероятно търпение и сръчност, разбира се. Да, както вчера за теб казаха, ти не си спринтьор, ти си маратонец. Ти си младите хора, всички са спринтьори. Точно така е. Това нещо да бъде направено.